Апение циганите. Да бяхме грамотни румали, ние щяхме да бъдем професори шавали. 100 точки за оркестъра. Абе, Романи, чегаме! Е, престояни! Ти си човека за 101 човека. Като маниш 90 за 11 човека си. Абе, Стояне, абе, Дагогяния, кай жастоки ке мерцедоса, антипари се държава джаз, ангърция, ама зати на ням параходо и клестата така. А кана вече пошил би параходора, по 24 часа ан до Байкавел. Шенген канакел! О Мерцедес, о най-каделле, колко години няма да се продава този Мерцедес? Поне още 4 години! Да, вечер мога да прави бартер. Не! 4 години още си пожелава, че този Мерцедес му е на късмет и няма да го продава. Само за видео Лазар специално. Гърция ще ходи! И многото евро да земем, Стояне би. Всяка майка Стояне ражда, Романи. Че когато Стоян се роди, небо се отгледа чавали. Na kli me chave parile an životu spisarde tat kora 20 kosata mi izbada od problemi romale za tova ja živi. И живота си живее. Сега сутрин ставам, цигара паля и си чудя на къде да хвана. Ах, Стояне, Стояне, ти ме разруши. Сутрин ставам, цигара паля и се чуда на къде да глана. Ах, Стояне, Стояне, ти ме разруши.